тревога, тъжни мисли или паника атака. Ще ви покажа отново тези капки на доктор Бах, които винаги ще ви помогнат, когато сте тъга, когато сте с мрачни мисли, не виждате светлина в тунела, губите надежда или пък получавате паника атака. Капките на доктор Бах са екстракт от 5 цветя в комбинация с витамините B12 и B5. Могат да се пият заедно с всякакви медикаменти, не водят до зависимост и могат да се капят директно в устата. Нямат срок за ползване, така че може да ги ползвате непрекъснато. Намират се в Дием, Рескура в немския. В края на видеото ще ви сложа снимка как същите тези капки на доктор Бах се казват в българският Дием. Капките действат много бързо, директно на вашите мисли и оттам идва техният ефект. Може да намерите много информация. Ако ви харесват моите видеа, последвайте ме и може да напишете за какво друго аз мога за вас да направя видео. Ако имате нужда от повече информация, как точно вие да пиете тези капки, пишете ми.